Ето го и първия клъч за годината. Доста очакван, малко закъснял, но пък при мен винаги сезона започва една идея по-късно. В това видео ще ви покажа стъпките, които следвам, когато имам яйца. Първото нещо е да махнем майката от яйцата. Това се прави доста внимателно, понеже инстинкта ѝ е тя да ги защитава. Така че първо трябва да се постараем да не стресираме животното и второ трябва да предпазваме себе си и разбира се яйцата. Внимателно докосваме женската. Тази е изключително спокойна женска, така че не очаквам да имам проблеми с нея. Ето всъщност и колко е голям самият клъч. Вау! Ето ги яйцата, всичките изглеждат оплодени. Нека да видим колко са. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 прекрасни яйца. След като вземем яйцата от женската, е време да ги настаним в кутията за инкубиране, която предварително е подготвена по този начин и е поставена в инкубатора, за да може перлита да е с правилната температура. Перлита го приготвям последния начин. В пластмасова кутия с подходящ размер слагам около 2-3 пръста от перлита, претеглям колко тежи и добавям същото количество вода в грамове. По този начин се получава перфектното съотношение перлит и вода. Като теста за това е, взимаме шепа от перлита, стискаме здраво и не трябва да капят капки вода от него. Трябва да остава на такава бучка, която да се разрушава сравнително лесно. Отгоре поставям такава решетка, за да може яйцата да не са в директен контакт с перлита. Ако е с правилната влажност, няма да има никакви проблеми, но аз лично обичам да се застраховам по този начин. Сега е момента да настаним яйцата вътре, като също така и ще ги проверим дали всички са наистина оплодени. Така изглеждат, но както ви показах в предишно видео, е добре винаги да проверяваме. Когато яйцата са сравнително пресни, се отделят доста лесно, както виждате. Ето тук зародишът се вижда много добре. Вече разделих и поставих в кутията част яйцата. Тук ми се иска да ви покажа нещо интересно. Ето по този начин бяха снесени яйцата. Ще отделя яйцето. Отделянето става много внимателно, понеже яйцата са снесени преди повече от 3-4 часа и вече са твърдили черупките си. Внимаваме да не разкъсаме някои от яйцата. Изключително бавно и внимателно. Готово. Сега нека да проверим къде е ембриона. Проследяваме капилярчетата, завъртаме и ето го това кръгче, което ви показах и в предишно видео. По средата му е ембрионът. До момента не съм имал проблем с яйце, което съм завъртял в първия ден. Като разбира се, го поставям в правилната ориентация, т.е. ембрионът да е отгоре. Така, ето ги яйцата, подредени. Стараем се нито едно от яйцата да не опира стените на кутията, понеже конденсът, който се образува по нея, ако попадне върху яйцата, може да ги убие. Ето ги, 9 оплодени яйчеца. Остава да ги поставим в инкубатора. След като сме се погрижили за яйцата и сме ги оставили в инкубатора на 31,6 градуса, е време да се погрижим и за майката. Какво включва това? Първото и най-важно е да се уверим, че няма никъде задържани яйца. Ето виждаме, никъде не се виждат подувания в корема. Можем и да опипаме, за да сме сигурни, че никъде няма нещо, което да е проблем. Следващото нещо е да я оставим на водна баня. Разбира се, водата е хладка, около 30 градуса. Оставям я така, че да покрие змията до половината, като с банята постигаме следните резултати. Първо, отмиваме миризмата на яйцата. По този начин сме сигурни, че възможно най-бързо женската ще изгуби интерес да се опитва да мъти яйцата. Независимо, че вече не са при нея, ако усеща аромата им, тя ще се опитва да мъти. Следващото нещо, с което и помага тази вана, е, че самия процес на снасяне е доста изтощителен за животното и по време на тази вана тя ще се хидратира. Оставяме я така за 10-15 минути. Наблюдаваме я през това време, разбира се, и след 15 минутки я изваждаме. През това време почистваме добре терариума, за да може в него да не остава миризма на яйцата. Сменяме изцяло субстрата. Разбира се, ако сме с биоактивен
субстрат няма как да сменим изцяло, но при биоактивните терариуми миризмата на яйцата ще изчезне доста бързо. Седмица след снасянето можем да опитаме да нахраним животното, като предлагаме плячка, която е с по-малки размери от стандартното, тъй като животното е доста слабо и последното нещо, от което има нужда, е да натоварим организма му с голяма плячка. Не е изключено някои женски да отказват храна в продължение на месец или два. Стига да не губят много бързо тегло, това не е причина за притеснение. Когато животното започне да се храни, най-често имат доста голям апетит, като първите 3-4 хранения е добре да се направят на по-малък интервал с по-малка плячка. Относно яйцата, ако инкубираме на 31,6 градуса, се очаква да започнат да се люпят някъде около 55-60 ден. Ако сте решили да отваряте яйцата, е добре да изчакате докато първото бебе се покаже. Захранването на бебетата е добре да се направи 4-5 дни след смяна на първа кожа, като до тогава е хубаво да се държат заедно. Моят опит показва, че по този начин се чувстват доста по-сигурни и започват да се хранят доста по-смело. Ще направя отделно видео, в което доста по-подробно ще обясня как се захранват бебетата. Ако това видео ви е харесало, ударете по един лайк, за да зная, че има смисъл да продължавам да правя подобни видеа. Ако имате въпроси, не се притеснявайте да ги зададете в коментарите. До нови срещи и успех!